И здравейте хора, днес ще играем за първи път Clash Royale. Имам около 1000 купи, мисля. Не, 500. Тук що се актуализирах. И след това са ми показват тия неща. Айде не ви показах какво играч имам. После ще ви покажа. Безплатна е, ако искате можете да се изтеглите. Но няма сега. Само да спомняте, ако искате, ако можете в чата за 6-7. Да, свърши се изталко. Не. Да. Не. Няма сега въобще нищо тук. Даже въобще нищо. Дали ще може? Дали ще може да убием? Аз ще пусна, точно забравих името и минипейк. Сега вече нямата. Не. Загубихме. Нали? Иди, умирам. Да! Аре! Мачка е! Значи хора ще качваме след 2 или след 3 часа, защото сме на таскал. Сега ще го покажа и отбора ми. Само е тук. Така, сега ще играем също ето. Само че нямаме никакви карти, сега пуснем. Ей! Ха-ха! Те за се разделиха, обаче това е... Yes! Сега тук... То гледайте какво прави. Само че ми е пик, нищо няма тук да направи вече. А сега ако ми кажеш, че този скелет ще убие... Трябва да си опитам. То са не на това дора. Ей! Те ще лесно, мама. Малко ще кави. Пускаме го. Ей, тук сега се отпрева всичко. Да не съм
И мине и пускай всичко. Сега ще урещиш. Сепи го, няма какво. Сепи го, няма. Да само гоблините ще сторожат. Вот. Гоблините и... Само гоблините направят всичко. После можем да играем и малко Roblox. И не забравяйте да се абонирате и да харесате видеото. Ого, тук са много добри са картите. И отзад трябва да пуснем тия гоблени на всеки случай. Защото ако гоблени има, всичко се оправя. Сега искам да го пуснем и мини-пик. Не. Че дракони много ги мразя. Не. Работата тук не стана. Не. Ай, гоблинчета. То голям нищо няма да направи. Един удар, бац. Утре хора ще качваме за Steel Brainrot от 1 часа за Ади на Пилса. Мисля, ще трябва да е от 1. Ако ви харесва хора играта, кажете, може да играем повече пъти. Не, трябваше. Трябва да изчакам това да щупи това. Майко, гоблините. Добре ли игра, хора? Сега ще бирам енергия, нещо такова беше това. Не съм много запознат с играта. Сега ще видим какво ще направиш. Кажи ми сега, човече, как ще спечелиш тази атака. Че ще ти пуснем гоблините, бе, човек. Не трябваше. Победих.
Нищо. О, това е по-бахти тупото. Това тук не трябваше ли да изпирам? Ама не. Ето няма карти. Или е така ще ги пусна. Само така трябваше да ги пусна, че друг път. Не, братя, гоблин са хвърнал тупите. Майко, ми аз го спомнях този голям цяла игра. Аха, ето. За кое? Но я честия. Те са много силни. Петима ги спамваш и направо ги къртиш. Чакай, бе. Какво? Това се скочи на 11 арена. И последен път, четвърти левел. Последен път. Ай! Огрейте много и дойс. Сега за кой да го размена? Сега за тия. Мисля хора, като ставим 1000 купи, аре ще ги направим 900 и ще спираме. Няма вече кога спамвам. Оп. Аз сега тарабих. Майко, бахте мелето. Още от началото. Чакайте хора, може да спра пауза. Тук съм пак. Аз съм тук да видя нещо. Окей. Не знам камерата дали се вижда хубаво. Ще го оставим. Ей, това ми е пилек. Само да не идва до тук. После че почти не нямаме шанса. Джазбо! Всеки път от добрия път.
айски и... Какво спана? Нещо хубаво няма. За спамване. Сега ще разбием, гледате какво правим. И сега тук баца направо пак от първи път. Може да не от първи път. Не, сега ще отида към другата, нали? Изи, бизи. Вече, ако искате, можем да играем в Clash Royale. Това става много трудно, това бахте на. Ей, как малко ми настана да лаборейт на... Сега ще видим и на коя арена сме. Аз имам добър късмет. Няма за кого да ми пожелаш. Да. Не бе, брат, тя върна се да тъпи гоблините. Няма са не баца. Той това за да прави проблема. Да, сега трябва да изпадам в тук. Как един го... От един удар убива един. Не казвам, че слабто ми е пека на... Бахти. Кастъм на 800. О! Факът. Това не е играта. Battleground. Сега ще ви кажа коя арена съм. Не бе, брат, не ме връщи чак тука. Не ми да на арена 3. Аз в телефона съм на арена 4. Стигам до 130 купи и само ме бия след това. Забравя да сложим нови. Нищо, сега ще го сложим с торрент. Не. Та ще изчакаме, баца. В смисъл, сега тук го пусам и не пия класа. Ще мрете. Не, хора. Това е много силен. Да, тя с този замах, аз забравих, че тя замахваше така. О, шит! Фак! Това не е добра идея! Да! То всеки ми е на пунка. Май ги бием. Не. Няма да го след тук сега. Сега ще ги пусне и тия. Да. Бързо, 5. Умирая сабаца, гледайте. Не!
вече аз не ходих нищо да се спомня. Дай бе, аз стига бе. Браво бе, Филип. Ами като ги стигам... Аре като ги стигам 1000, аре, тогава ще спирам. Сега ще го апгрейднем на макс. Още че не знам за кой да го заменим. И трябва да го апгрейднем тя с... как бе? Скелетите. Лоша работа. Тук няма за кой вече да го замена. Може ще го замена за скелетите. За скелетите. Не мога да кажа. Добре, тук са добри карти. Само добри карти. Добре. Браво, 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 браво. Имаме шанс, имаме някакъв шанс. Имаме шанс. Я само правилно да говорим. Ти смърти. Баца гоблена, не знам кой ще стане в него в момента. Не! Не бе, човек, много стъпит, много... Не. Бруза махтив. Да. Тя сега ще ги убие всичките, като ги отрасте един замах. И аз май съм мъртъв вече. Няма какво да се гледа. Или пък има. Победих! Значи като взем... Тук какво мога да взема най-доброто... Не знам кой ще. Браво, тук вече китайска. Майко, тук вече няма шанс. Тук няма баса вече какво спомняш. Или хора мисля, спирам по-рано, защото малко ще излизам. Така че малко ще спирам. И бац, аз го разцепих от първия път. В смисъл няма за какво вече да игра. Не. Чайте хора, видим така. Някаква нова игра. О, не. Кой написал, че не играе?
тук вече загубвам тази игра. Тук вече нямам шанс. Не. Край. Или пък не! Майко, толкова малко бях. Майко. Това ще се забавя. Пум. Ще добра тук да ми дадам мод. Ако те малко ползвам за коня. И всичко, дето аз го не ползвам, ми дае. Не. Аре, да видим какво сега ще правиш. Да. Ти почти баца. Само влиза и излиза. Майка. Май Джеймс. Да, бе, да. Той аз мога да стане като Джеки Чан. Да, не. Това скъде го... Майко, брат, майко. Не бе хора. Добре, че беше маш. Добре, човек, кара си с това букула. Еми тук. Имаме шанс някакъв. Обаче това спълна... Не. Айде! Дай! Да, ще ти го купи. Мисля, това хора да взема. Искам да видя как... Аз ще го просто искам да видя. Добре, това ще го взема, хора. Това е страшно някой много слаб, хора. Не бе, човек! Няма тук стана. Така работата. Тук работата няма тук е лесно. Ара, гоблин! Един удар. Майко, брат, този гоблин спаси почти цялата игра. Аха. Мисля така хора да направим. Отзад и гоблините е перфектно. Винаги, независимо и каква карта да пускате, винаги трябва да слагате отзад гоблини.
Дори да играете с най-силната карта, винаги трябва да слагате отзад управление. Задължително просто. Да, бе, брат, да! Не! Да, той ги пусна гоблините. Не става 100. По 2. Майко. Имаме надежда някаква. Имаме. Или нямаме. Нямаме шива на никаква надежда. Ми хора. Загубих и... Това беше всичко от мен. Чао, че направихме много дълго.